И сега почва рапът с опит за неутрализиране на нещо си карта. Карай. 3, 2, 1 и... Старт! Бача рапа аз. Я такой? А ти го прави. Аз прича долу не гледам. И така малко беше тъпо, ама готино. Дън. Ай, много як рап стана, бе. Turn down, bro. Fuck you, bitch! Fuck you, Lord! Fuck you. Хор. Вижте, е бан мор. Бан спак. Опит за визане с на карта. Я пробайте нещо, има ли запис? Чакай. Ще да видим. Айде да влизаме. Чакай, спри, Тони. Там. Тони, спри, бе. Спри, бе. Отвори. Не стана. Опит за влизане с неутрализирана карта. Опит за влизане с майка си. Тя ги оставихме долу. Опит за влизане с неутрализирана карта. И това е Samsung. С майка си него. Оставихме да вължи. И сега не отиваме да ги вземем. Хубаво, че сме го пуснали. Къде сте, бе? Те също са тук. Ай, чао! И все пак отиваме с асансьора. Аз съм само срещу стълби. О, фък! Отиваме на 8-я. Хора, това е най-страшното нещо на света, смисъл. Вече. Не, човек. Майка ми ще ми се скара. Хубаво е. И не отиваме, защото там смисъл малко се разваля. Много е гадно просто. Не трябва да ходите на 8 етаж. И това беше от нас. Не ходете на 8 етаж и ай, чао.